Много тролчета се насъбраха както в канала ми в TikTok и YouTube, така и в профила ми в Facebook. И се делят основно на три групи. Това, което е общо между тях е, че тук все нещичко не им достига. Какво обаче ги различава? Според едните аз съм заклет фашист, според другите съм заклет расист, а според третите съм заклет комунист. Сега, първо да обясня отново на недоучилите и недочели тролчета, че фашист и расист не са едно и също. Защото знам сега пак какви коментари ще се появят. Защо казваш едно и също, фашист и расист? Не, тролчета, те не са едно и също. Например, бащата на фашизма, Бенито Мусолини, не е расист. Докато най-известният расист, Хитлер, не е фашист, а национал-социалист. Но сега няма да ви ограмотявам. Според другите пък съм заклет комунист. И то защо? Защото съм путинист. Независимо, че Путин е президент на демократична държава. Независимо, че СССР не съществува повече от 30 години. Това няма значение за нископлатения трол. Все пак искам да отправя един апел към тролчетата. Уточнете се, вижте се, тъй като вие всичките сте с фалшиви профили, понеже сте много смели. Свържете се в социалните мрежи един с друг, вижте се и се уточнете дали аз съм фашист, расист или пък комунист. А може и да съм някакъв нов хибрид между комунист, който в същото време е фашист, но пък и мрази някакви групи от обществото. Каквото и да решите, важното е да сте единни. Другото, което може да се каже е, че в своят разнобой тролчетата понякога не мислят какво говорят и дори не спазват опорките, които са им зададени. Апелът ми към нормалните хора обаче е, защото аз знам, че в България, въпреки спящото и блеещо стадо и масата от немислеща, инертна човешка карантия, която се разхожда по улиците без съзнание и без цел в живота си, просто за да отиде на работа, да се нахрани, да изходи това, което е изяла и след това отново да отиде на работа и да затваря кръга. Все пак има една доста голяма и дори съм сигурен, че тя се увеличава прослойка в българското общество. Между другото, не подценявайте младите. Много хора казват, от съвременното поколение нищо не става. Аз също нерядко съм критикувал и в клиповете си в YouTube, и в TikTok, и в Facebook това, което се случва с младите, но това, което се случва с тях, това, което им докарват онези, които искат да ги образоват и да ги направят по техен кълъп, а не самите подрастващи хора. Има изключително интелигентни деца, изключително талантливи, умни и любознателни. И съм сигурен, че тези, които ще изведат България от блатото, ще са именно, ако не от поколението, което в момента расте, то дори и от някои от следващите, за които прогнозите са още по-мрачни, че едва ли не това ще са едни киборги, които не просто няма да знаят род и родина, а въобще ще са изгубили човешкия си облик. Продължавайте напред, не обръщайте внимание на паразитите, на утайката, на тролчетата и на кълта, която все пак мърси обувките ви. Обувките лесно ще се измият. Важното е да не се губи ценно време, за да се обръща внимание на абсолютно незначителни елементи. Те винаги ще съществуват. В една нормална държава знаете, че некадърника и неудачника винаги остава отдолу, както всяка утайка. В момента времето е такова, че утайката е излязла отгоре. Накрая обаче светлината винаги си пробива път и побеждава.